тези, които имат тяло Христово, да издигнат пред живият Господ. Да благодарят на Бога за Неговите страдания, за Неговата смърт, за Неговото възпоменание, че днес ние можем да възпоменаваме нашия Господ, защото Той беше мъртъв, но сега живее. Благодаря Ти за Твоята жертва, която принесе на Голготският кръст. Благодаря Ти за всичко това, което Ти стори в живота ни. Ти ме промени, Господи Боже, за да можем да живеем, Господи, свят, чист живот пред Тебе. Благодаря Ти, Господи. И нека се храним заедно. Тези, които има чаша да издигнат пред Бога, и нека да погледат към святата, чистата Божия кръв на агнеца, който бе пролял на Голгота. Благодаря Ти, Господи, за всяка капка кръв, която Ти пострада заради нас, даде живота си заради нас. Ти имаш право да го даваш, имаш право да го вземеш на силите. Благодаря Ти за Твоето възкресение, благодаря Ти, Господи Боже, за Твоето пришествие, когато ще вземеш църквата си, Господи, Твоето